Здравейте, кинофанове! Надяваме се да имате магично хубав ден, но дори да не е така, ние ще го направим така, ние сме се погрижили за вашето удобство, защото един фокусник се свърза с нас, защото искаше да ви покаже най-великият фокус на всички времена. Представяме ви Магник! Добър вечер, дами и господа! Аз съм Магник и днес ще ви покажа най-великият фокус, който сте виждали. Фокус, който ще ви накара да се замислите за смисъла на вашето съществуване. Фокус, който ще ви отвори мозъчната кутия на две. Готови ли сте? Да! Това е най-старият фокус на всички времена. Познайте какво ще извадя от шапката. Заек, кон, кокошка, птеродактил, джанта, екзодия, демферна шайба. Не, не, добро предположение, но опитайте пак. Крик, чанта, дракон, пиле, инжекоплятор. Ай, малко по-сериозно, това не е възможно. Мария Кери. Стивън Сегал. Не, не, друго. Корк. Влагоабсорбатор. Вино. Тремболон. Абе, вие сте... А, то ма някак забрави шапката, а? А, вие кой има вътре, Кинофенове, както може би разбрахте от краткото ни представяне, днес ще играем една нова българска настолна игра, която съм сигурен, че всички вие познавате по един или друг начин, а именно Дръж ми шапката. Тя е втората игра, дело на Мирослав Гаригов, който много добре познаваме от играта, която играхме миналия месец, а именно на Вуте да му е зле. Така че нямаме търпение да видим какво са ни приготвили нашите приятели от Настола БГ. Дръж ми шапката, кинофанове, все още топла и ние сме едни от първите, които имат възможността да играят и според нас тя е един страхотен подарък, както за големи, така и за малки. И като спомена подарък, Гоше, няма как да отбележим, че с Настола БГ отново си партнираме, за да осигурим специален промокод за вас хора, ако си поръчате играта. Също така отново ще направим giveaway, с който ще зарадваме двама от вас, но правилата на играта са долу в описанието, прочетете ги внимателно, също така може да видите и нашите социалки. Алек, сега да видим и правилата на тази игра. Сигурни сме, че всеки един от вас е играл вариант на Дръж ми шапката в някакъв момент. Дали я познавате като лищета, тенджера или просто асоциации, правилата са изключително прости. Играта се играе в три кръга, като в първия такъв думите се обясняват чрез използване на много думи, които не съдържат корена на думата, нито пък нейни производни. Във втори кръг същите думи от предишният кръг се обясняват само с една дума, а в трети кръг същите думи от предишният кръг се обясняват само с мимики и звуци. Дръж ми шапката е за от 4 до 16 човека, така че могат да играят много отбори един срещу друг. Играта съдържа над 880 цветни думи и фрази от български език, като разбира се има по-сложни, които се обясняват като другите, но носят повече точки. И за да стане още по-интересно са добавени и специални карти, които правят действието още по-оспорвано. Така че докато не изтече и последната песъчинка в пясъчния часовник, нищо не е сигурно. Ами кинофенове, това е цялата тайфа, с която ще играем Дръж ми шапката. Ще се разделим на три отбора от по двама човека. Както виждате, шампиона от Навута да му е зле, регионален, европейски и световен шампион е тук. Никола, здрасти! Привет! Много ми е драго пак да участвам. Също кажа, че е световен шампион по Дръж ми шапката. Аз знам, че е сбока за шапка. Добре, как се разделим сега по отбори? Някой имаше от вас идея, която да е, какво беше... Как се казваш? Кошничка. Кошничка. Айде. Но не гледай. Се обръщай, ние ще се разберем. Казвам. Ай, Никола казва числата. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Добре. 1 и 2. Аз и Ники. 6 и 3. Ви два. По-семейно. Добре, значи сега трябва си, за да определим кой ще започне, отбора с най-яко име, той ще започне. Добре, предавам нашето име, какво ще кажа, да е Лудите шапкари. Ай, какво да слушаш? Ай, ще се доверя. Ай, довери ми се. Лудите шапкари ли сте? Да. Вие кои сте? Георги Диков. Добре. Какво? Отбор Георги Диков. Ние сме... Чанандвар Бонг. Чанандвар Бонг. Имаме отбор Георги Диков. Имаме отбор Мис Чанандвар Бонг. И отбор Лудите шапкари. Да, нашата много тъпо. Аз го съм за Георги Диков. И аз съм за Георги Диков.
Добре, добре. Ние ще сме трети. Георги Диков на първо, второ, мисля, че Андор Бонк и Лъдите ще вкарят трети. Добре. Айде. Добре. Така, преди да започнем, трябва да видим кой цвят ще играем. Айде, гледаш. Да. Червено. Добре, значи гледаме само червените думи. Еми, добре, айде, отбор Георги Диков, вие сте първи. Започвате след 3, 2, 1. Вие сте! Така, месенджер какво е? Приложение. Да, обаче, какво правиш него? Пиша, чат. Да. Ходиш да тичаш 50 км, това как се нарича? Бягане? Не, на олимпийски. Маратон? Да. Когато някой ти е много близък. Приятел? Да. Нещо, което слагаш около къщата да ти загради двора, примерно. Ограда? Загради, ограда. Това ще го обсъдим. Цвете... Роза, лале. Не, да се става какво започва. Люляк. Да. Такова, коремна. Плоча. Сена. Коремна. Добре, Плеса. Да. Когато направиш грешка на езика... Стоп! Само трябва да познаеш сам, може, не мога да снимаш повече, имаш шанс да познаеш. Аз мога да позная? Еми, да, добре. Това казвам. Грешка на езика. Да. Да, лесно е. Не може да познаеш повече. Ай, пас, оставиш. 6 точки. 6 точки за Георги. Теглите сега една от специалните карти, тези ги дискардат. На чужд ход, познайте думата, която се обяснява в момента. Добре, отбор мис Чанандо Арбонг. Готови ли си? Айде, мем си готови ли си? Обръщам. Но да. Това, което си правиш на ръцете, на ноктите. Ноктопластика. Не! Отиваш на? На какво? На маникюр? Да. Какво има всеки ден от 9 часа от няколко дни? Сутрешен блок. Всяка вечер от 9 часа. Световно първенство футбол матч. Какво е? Футболна среща. Две думи. Футболна среща? Не. Футболен матч? Да. Браво. Тук взеха две пъти. А не шимпанзе, а? Маймуна? Да, горила? Да. Кинофен са, еди се какво от хора? Или на работа работиш приятели? С твоя? Екип? Да. Такива са. Да, когато ядеш, се бържиш с нещо. Ти не, салфетка. Да, за първата е когато вече си се избързвал, това е салфетката. Мръсна салфетка? Не. Изцапана салфетка? Не. Използвана салфетка? Да. Е, точно. Стоп, стоп. Браво, браво. Добре, пълна салфетка 2. Футболен матч 2. И другите са по една и още 3. Тоест, 7. Бор, мисля, че Чанандо Арбонг те гледа карта. Специална, да видим какво. Вашия ход пропуснете и стигна на дума. Това е яко. Аз да обяснявам. Добре. И излизат от двора водите шапкари. Уче искам се рома. Има ли води? Има ли шапкари? Така. Ще остане. Това остане. 3, 2, 1. Така. Две думи. Когато жена или мъж иска да се направи корекция някаква, какво си прави? Операция пластична. Пластична операция, да. Бързо. Така, едно гадно такова насекомо с много крака. Стоножка. Браво. Е, баси, бе. Фен. Кино. Браво. Ти съм някакъв. Митично създание, като кон. Кентавър. Еднорог. Браво. Това са два рога. В клуба си ден са като... Куката. Полицай. Не. Кука. Бързо. Две думи пак. Телефона, какво го правиш, когато няма батерия? Зареждам телефон. Ама самото нещо. Адаптер. Две думи са. Зареждане на... с адаптер. Не. Зареждане на телефон. Ама какво е самото нещо? Адаптер. Чакай да си включи телефона в... контакта. Свърши! Вие може да крадете, ако съседите. Ама ти мога да познаеш още един. Зареждане в контакта. Не. Не. Добре, връщате най-долу. Без тази най-долу. 6. Добре. Добре. Далекоглед ни се падна. На вашия ход преди пускане на времето може да вижте най-горните 5 карти и ги пренаредете, ако решите. Nice. Добре. Отбор Георги Диков, готови ли сте? Да. 3, 2, 1. А това, което е не таз, на таза отдолу? Джанта. Да. Слагам си това в иглата и мога да продължа? Конец. Да. Двето ми са, на волейбола, като не мога да оцеля топката и съм... Мека китка. Да.
Две думи за тук, това долу, обаче е от миг. Да, втората дума е под. Другото е като на дограмата, какво има в средата? Стъкля под. Да. Че така трябва да запомня. Две там, две думи са. Голяма скала. Не. Скала. Добре. Добре, значи скала, която е на река. Каменна. Дига. Не. Добре, малка скала. Камъче. Друг не камъче, ами... Стоп! Дали, има право да си го познае. Това ти нямаше, обаче е право да го... Каката скала? Морски камък. Добре. Не е това. Колко точки имате? 6. 6 точки, добре, пиши ги плюс. Тегля карта, далекоглед имаме. Да. О, да. Така, нещо, което правиш дрех на него... Закачалка! Какво? Жвачна машина? Да, добре. Това ли? Това ли? Това е. Как се казва, че някой като е много смел, какво има? Ага. Пак е две. Много е смел. Пас, не знам. Добре, използвате пас. Да. Давай. Добре, какво имаш на зъбите? Което се слага... Преки ти. Да. Добре. Когато са... Са тресени хвост... А, не, то използвах хора на ден. Какво? Пак е с две нещо, което се кара с... Електрическия мотор. Електрическото изнедка. Да. Нещо, което е малко... Хората, които са много мънички, как са нарича? Джуджета. Да. Нещо, което се еде, ти много го мразиш. Прави са от зеленчук, вътре са пълни с нещо. А пълни чушки? Да. 2, 3, 4, 5, 6. Добре, чакай, имаме далекоглед. Ще ли използваш да си ги подредиш? Да. Добре, използваме специална карта далекоглед. Мишо да си подреди най-горните 5 карти. Чай, ние си стегнем все пак мистериозно. О, общ ход, искаш ли да ги цъкнем с теб? Да, искам. Ние ще играем с вас. Още взето тази карта ми позволява те да играят с нас и да познават наравно с нас, така че... Да, 3, 2, 1... Батерия, кабел, преди малко. Зарядно устройство. Добре, браво, момче. Така, това лето, като си хайдутин, имаш голямо... Смело сърце, юнашко сърце. Е, това е абсурд. Така, то апокалипсис... Земетресение. Той ги вляза всички тогава, бе. Като направиш грешка, на английски, като направиш някаква обиколка... Фал. Ерор? Не. На английски обиколка... Кражба играят, казвам. Лапсус. Да, бе! Да, браво, бе! Така, две думи... Електрически скутер. Не. Следващо, може би. Значи, тази планина с реката. Тето го обясня. А подводен камък? Не. Подводен... Не. Подводна скала? Ники има един ресторант с народна така хубава българска кухня. Така почва. Сега можех да използвам... Ей, не знам, някакви скали. Да. Скали, камък, подводен. Камък ли? Чакай, камък ли? Добре. Побитите камъни? Нещо такова? Не. Подводните камъни ли? Подводен камък. Имаме три, ви имате една. Ние две. Чай да изтеглим. Може да имате нещо. На вашия ход, след изтичане на времето, изтеглете три нови думи и пуснете времето отново. 3, 2, 1, давай даш. Воденица е камък. Воденицата. Добре, това е Гош, което обясняваш преди малко. Не тротинетка. Скутер, електрически скутер. Да. Добре, кратка рекапитулация след рунд 1. Отбор Лудите шапкари има цели 8 точки. Yeah. Отбор Георги Диков. Има вау, 17 точки. И отбор Мис Чанандор Бонг. 16 точки. 16. А, стига е. Ей, добре, започваме рунд 2. Мисля, викам. Екстра сега, време. Не, гадни. 3, 2, 1, начало. Гума. Джанта. Само ева малко ме тук. Игла. Конец. Помисли го. Ламинат. Стъклен пот. Имаш ли? Гей. Мека китка. Съжалявам. Фил. Кино. Сам секунда. Имаш време. Имаш. Доктор.
А, после ще операция. Боболечка, боболечка. Стоножка. Кон. Еднорог. Полицай. Полицай ли? Ами да, не е точно. Да, последното. Стоп! Добре. Чак само имаш да имаш време, да. Не знам, ще кажа електрическа тротинетка. Да! 11. Теглим си мистериозна карта, която е на вашия ход. Преди пускаме времето, вижте най-горните 5 карти. Добре. Добре, Мишо, с по една дума само. С. Готови ли сте? Да. 3, 2, 1. Месенджер. Чат. Браво. Бягане. Маратон. Браво. Друг. Бърски го казах. Приятел? Да. Браво! Чакай, това бяха повече да бе. Айде, по един път да бъдам. Да, айде. Цвете? Мой. Люляк. Браво. Коремна? Преса. Браво. Заграждение? Ограда. Браво. Ни трябваше да бъдам. Ресторант? Воденичен камък? Браво. Емили? Тортине? Електрическа! Ама той показва електрическа! Не, това го махаме. Добре, айде. Давай, давай, имам време. Апокалипсис. Земетресение. Хайдут. Юнашко сърце. Стоп! Активираме екстра време на вашия хост след изтичане на времето. Три нови думи и пускаме това. Маймуна. Горила. Отбор. Екип? Да. Има време. Нокът. Маникюр. Маникюр. 14 точки. О, супер! Пак е екстра време. Добре. И това са някакво за накрая особено. Пак аз използвам карта далекоглед. А, има там много карти. Но аз дори като ги гледам не мога да се сетя. 3, 2, 1. Световно. Футбол. Футболен матч. Да. Добре, си ги подведи. Ястие. Качамак. Ястие. Да, съм много тъпо. Дай да дадем ли друга дума, или? Не чува. Ние нямаме запускане. Дори ги видя петте дума. А, така е. Ястие. Ястие. Не знам. Дай, не знам. Не знам, Добре. Две точки, да. Добре, ще ползвам и аз да ли помеда. Добре, 3, 2, 1, давай! Ястие? Помени чушки. Зъби? Брекити. Грешка? Лапсус? Това сега тук е упало. Дреха? Имаш дреха. Кражба! Добре. Шефна машина. Да. Браво! Ох, слабо. Няма ги отпуши така. Трябваше повече време да ги чакаш. Много дребен. Дребен. Ама то това не са. Телефон. Зарядно устройство. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Гадиков и мемси. 7. 7. Пропускане. Добре. Добре, това е хубава карта. Ай, готови ли сме? 3, 2, 1. Тече бе? Под прикритие. Аз си да го представя като една дума. Как? Еми, едно нещо е това. Той искаш да каже undercover. Да, точно така. Това е някакво, че аз не знам какво е наистина. Абе. Юнашко сърце. Ами, ние нямаме кражба. Мога да предполагам, нали? Да, гангстер нямаш ли? Гангстер има ли? Гангстер. Не. Аз не мога да прекавам. Абе, че undercover ти каза, а, полицай! Не, това беше. Според мен се забравя. Не, сериозно не мога да сетя. Близо се засерява, човек. Дърво! Нещо дърво? Не. А къде във сериала дърво? Еми, има дърво. А, да. Не, наистина, не мога да не казвам, но... Не, не казвам, защото сега са... Свърши. Общ ход. Пускаме? Да. Кука. Моите са много интересни. Добре. И
Изцапана. Мръсна салфетка. Изцапана салфетка. Е, не може да кажа изцапана. Каква беше тази салфетка? Ликьосана. Използвана салфетка. Да. Браво. Кратка равносметка след първите два рунда. Дали лудите, шапкари са успяли поне малко да се върнат в играта, ще ни кажем, Мишо. Общите точки на лудите, шапкари е 22. Общите точки на Георги Диков са 24. И на мис Чанандър Банг точките са 34. Не, сигурно е някаква грешка това. Това е корупция. Вау, вау, вау. Значи 22, 24, 34. Добре, трети рунд, само с мимики и звуци. Мисля, че Чанандър Банг, вие като лидери в класацията, започвайте вие. Да. Играем общ ход. Да. 3, 2, 1. Кухар. Кино, кино, кино. Кино. Добре, браво, момче. Лъжица. А не, какво? Пълнени чушки. Мръсна салфетка. Използвана салфетка. Браво, бе. Yes. Този бе. Аз може да... Кука! Прес за коса. Лапсус. Добре. Зарядно устройство. Той беше първи. Той беше. Ех, отбор Георги Диков ще реши какво да направи с мен. Трябва да се разлети. И аз мисля, че трябва да си ги разделите. Значи 7 за Лурите Шапкари и 3 за Мис Чанандър. Така, айде. Готов? Да. Чат. Кукът бърз. Кражба, люляк! Що ги изчакаш да се мъчат малко е? Аз сега така, аз за това не го ползвам, това беше аз. Много съм топа. Джудже! Много съм топа, тази игра. Брекет! Ограда. Електрическа тротинетка. Електрическа... Това беше, бе? Електрическа... Скутер! Юнашко сърце? А не? Свърши. Чакай, обаче. Мога да познам? Мисли, моля те. И ако искаш, ползвай нашата вълшебна карта. Да, да, ще играем. Да, добре, пускам, пускам. Давай. Така, усни. Аз не се свиждам по това. Манекенка, има ли нещо? Какво сте? Доктор? Доктор, пластична операция! Так, екип! И последно, имаш време. Джанта. Добре. 10. 10 на 1 за... Браво, момче! Общ ход я. Ей, не човек, тот съм. Ами, освен сега да го разцъкам. Ами, да. Три, две, едно. Цък. Пълни чушки. Да. Горил. Маникюр! Ай, и изпревари. Приятел. Да. Вие, да. Приятел. Русак? Не, не съм. А, побитите камъни! Водиничен камък! Да, сега, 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 за метресене! Футбол! Футболен матч! Да, а това беше футболен. Игла! Конец, конец! Ей, каза го Никола. Ще е нощна! Стоножка! Аз се сетих. Какво? Дай. Огр... Свърши. Какво това? Добре, чек. Не е стоно. Мисля, може да го обясним да играем още така, както си такова. Да, използват. Още допълнително. Да. Тази и още две. Стъклен пот. Да. Мек пепе. И последната. Това е абсент. А, да, всъщност.
Не, не, не. Още една, още една, още една. Едно рог. Това са два рога. Браво. Бил 12. Браво. Горила 7. Браво. Е, не е зле. За крашба. И ето за последно. За тази точка. За тази точка мога да е за вторите място. Финален ход. Крашба. Не. Крашба, крашба, стоношка. Време за финалните резултати. KinoFM в момента екипа изчислява всички точки. Който ще кара 46 точки. 38 за Георги Диков. Отбора. И Нелигенци. И да, ето точно за това е било за второто място. И 37 точки за Мис Чанан Арбон. Каква обръщалка? Обрат! И да! И да! И да! Не! Почваме от следния, завършка пара един. Така е, хареса ли ви играта, хора? Да, ще да. Беше много забавно. Даже искам още една. Ще видим, може оф камера да направим една игра. Еми, KinoFM, благодарим на нашите гости. Пишете долу в коментарите дали искате да играем още такива игри и какви да бъдат те. Надяваме се видеото да ви е харесало. Ако е така, напишете ни долу в коментарите дали искате да правим още подобни видеа, защото на нас определено ни харесва. Напомняме ви, че и вие може да си вземете Дръж ми шапката с промоционалния ни код, който е долу в описанието, като така хем ще ни помогнете за развитието на канала, хем вие ще си вземете една приятна отстъпка и ще си попълните колекцията от бордови игри. А също така, чакай Мишо, много важно, двама от вас могат да спечелят копия от играта, условията ще видите долу в описанието и с нашите социални мрежи, Instagram и TikTok. Благодарим на Настола Мега, че предоставиха тази страхотна игра. Също така може да ги последвате в YouTube и Instagram, за да следите техните нови заглавия. Ще се видим следващия път. Чао!